си разбрал? Електронно гласуване няма. Може и да няма, ама за Фейс Бойко се гласува само в интернет. Много си далеч от истината. Това е ясно. Там вече има електронно гласуване. Там не разбрах. Фейс Бойко е с 3 стъпки напред. Моя страна, моя България. Моя жет. Тук е синьо. Тук си е синичко. Тук също е синьо. В център. Супер. Ние работим ли, вече? Цецо, казвай ми, когато включваш камерите, знаеш. Здравейте, как сте? Липсвах ли ви? Лайк, лайк, лайк. Мерси, явно съм ви липсвал. Всички ме питаха, какво става, къде се изгуби Фейс Бойко. Спокойно, бе. Тука съм, ето ме. Ама избори, знаете как е? Бихме ги до посиняване и сега ето виждате, картата ви показва, навсякъде, почти навсякъде е синя. Оп, лайк. Лайк я. Местни избори, повсеместни победи. Какво? Орбан. Congratulations, Бойко, my friend. What are your plans now? Той си мисли, че аз не знам английски. Само, че до път съм се подготвил. My friend. Ето тук си имаме една кутийка с личенца. Ето го за Орбан, къде е. Орбане, it's at the beginning of one good upravляйship. Има разбра. Ще ме разбереш. Както и да е. Тия полицаи, бе. Колеги, неделя. Ден, в който и Господ си почива. Вие излизате на протести. Бе, вие страх от началника нямате ли, бе? Върнах ви порциона. Какво искате още повече? Много съм ядосан. Много съм ядосан. Като чуя вече за протести и ми избиват оптикари. Гошо полицай. Нямате. Нямате. Ей, аз с тия две ръце ги ловях престъпниците преди. Аз ги фащам, те ги пускат. Аз ги фащам, те ги пускат. И не съм се оплаквал. С оплакване генерал не се става. Кой не се е оплаквал, той ще стане генерал. Не е сигурно. Вие само пари се ви главите в устите. Аз как съм си работил за каузата едно време? Само по един шлифер. И още си го нося и си го пазя горе във бара. Лайк. Лайк е, защото всички го знаят още. Разберете ме. Ако продължавате да изисквате още и още, накрая ще останете само по един гол кобур. Защото за друго пари няма да има. Няма да има. Цецо. Цецо, престани да се рекламираш. Ти не разбрали, че ако не съм аз, щеше да си останеш най-добрия физкултурник. Хуп, и раз, и два. Лайк. Да не мислите, че ни е лесно с Лили. С голи ръце сме скубали блатни гогиджета. Правихме хранилки за червения драндавец, за каракачанския слепок. Даже се смилих и един такъв слепок, си го взе горе в банка, си ми е там другарче. Лили, знам бе, душичка, аз сутринта намерих, съм го нахранил. И накрая изборите минаха, но иде зима. Време е да помислиме за зимнината. Аз съм си зазимил двора. Загърлил съм си магнолията. Купил съм си зимни гуми. Служил съм си бидоня с киселото зеле. Цецо естествено ми помогна и тук не мога да не те призная. Съветвам и вие да направите същото. Защо? Защото мисля за вас, а вие мислете за Фейс Бойко. Чакай, че Румито звъни. Руми, кажи, бе. Какво? Волен влезнал в детската градина. Че не можа ли да мине надолу?
Постепенно, поетапно. Студенти, ученици, средношколци, начално училище и тогава детска градина. Втурнал се директно пред тия малките. Идвам, сега ще видим, ще разрешиме. Еми, не е лесно да се премиер. То не са магнолии, то не са блатни кукичета, то не са каракачански слепоци. Особено каракачанския слепок е голямо живот. Толкова много отговорности, Верачков. да. А междувременно ти се